Добре, добро дошли всички, скупа сме и тука. Данс съм се отлучил на ретен реакшн видео. Сега и поставяш неки реакшн чан. Не, видео на Ктерга съм реактал с лопоснели ми, зато не ни ги чарайното лев, чарайното край. Това е наш видео и не краден до бен, но до бене в Сабина. Окей, те пари на коля. Пре видео на Ктерга съм реак, то е... Кристиан ноче постати рожм. Рейнич, рай не вам говорил, ампак ладим рожмен е бил ен професор в основни шоли. И очитно ми смо се взели цай да смо се нарце дела из нега. Ни била паметна идея. А шухи са па... Доп, не? Окей. Okay. Ти си ебал главу и постал за ебан професор како рожа. Не. Зака... Зака... Зака би тоа на него? Колако постарен градби? Аааа, зараз за ме фора FM, зака би послушал професора, че ляк постарен градби ни. И за да чуем омега френда, ако ма асмо. Тут и паркур скилс. Ки е моя FFS? Това не е ближе, колег не едем. Okay, what the fuck je to? Na kar rektam? Na slavnje ga sebe ko postavim klošar, ali kaj? Dobesedno, ka? Dobro, ja! Odlično za rože! Zdaj bom postal cvetličar! Ali pa gnojišničar! Zdaj bom postal cvetličar... Ali pa gnojišničar. To jest moram začen zapisovat si je. Fuck, imam kje papirja. Papir je papir. Slavam bol svoje nega najboljšega prijatelja, če me spremete v vašo kraljestvo. Ali mi bi posadio kolo. Prosio me za gumo. Ali jaš, ne misli torbu. Taubi! Če to je taubi transvestit. What the fuck? Kaj te ti? Ти не, аз съм го опазил. Издая! Издая! Преди в гнойшницу! Рухай! Чпухни! То съм аз, Кристиан Шмидт. За па не вем, аз съм фукер, но и ви видите там на Гарслана. Господ Рожман, на здраве. Торе, ја, тот... Хвала лепа за огледа га видео, опа да ме ви шеч. Че вам шеч, лакше кај поишчем. Ченка, хвала и... Адио!